И здравейте хора! Здравейте хора, аз съм Game Graffiti и добре дошли в това видео, в което е със звук. Хора, не знам какво стана, ама буквално не знам какво стана на този телефон и снимах видеото. Снимах двете видеа, както знаете, част 1, част 2 за последното видео за новата 2024, за последното видео за 2024 година. И буквално не, брат, в смисъл, няма звук, не знам защо. Буквално се угасил звука ли, какво е станало. В момента трябва да се чувам много добре. Надявам се да се чувам, защото тук не се чувам, направо не знам какво да кажа. Два видеа съм го чуя така без звук. Просто трябваше да ги прегледам, ама вече ги качих. Така че не е много голям проблем. Аз съм сестрата на Витко. Вижте. И весела нова година. Хора, весела нова година. Пожелавам ви здраве, щастие, късмет, барекет. Много здраве вашето семейство. Да. И да. В момента няма да играем нищо, мисля, че. Няма да играем нищо. Може малко Squad Busters. Мисля, че няма да качвам. Squad Busters! Качвам ви, да, ама не знам на какви игри. Mortal Kombat, как разбарих. Тя се изтеглила. Не знам просто какво да кажа, хора. Сега да се глася в прашване, така си направя. Не знам какво да кажа. Просто ужас. В момента посещаме новата година с моето семейство. Може да се чуят малко гласове, но няма нищо. Тук гледаме нова телевизия. Веселин Маринов и някакви други пет. Виктория Веселина ли какви беха? Веско Валерия и Виктория са били. И тук взе също Скорпион. Мен лично на кеф получи Скорпион. Ама, нали. Окей. Аз трябва да съм май Скорпион. Да. Това го има още в принцип. Това го има още в... Това са го направили като... Това го има същото... Го има и в... и Mortal Kombat Kickstart за такова за дори. Всяка една Mortal Kombat го има това на Scorpion. Да, само има... Ужас. Тези по принцип ги нямам в моята Mortal Kombat на телефона ми. На моята Mortal Kombat на PlayStation 4 ми. Айде бе, Скорпион! Здраво, не казвайте телефон, защото му е добре на тема, защото ние там да позволим много година и просто аз съм с много телефон, стали където не го удари, че му игра на Майнкрафт, като той се рече. Как мисълта Майнкрафт, ако чуете как се... Това не е Скорпион? Това май не е Скорпион. Аз в момента май не игра с Скорпион. Всеки знае как се тегли кръстата май игра. Да, но някой не знае. Всеки знае. Да. Ние с брат ми просто не. Той е по-голям, аз трябва да го слушам. И да, той е по-голям. Както знаете, аз съм на 6 години. До година аз до година ще правя 7, защото лято направих 6. Да.
Сега на 28, а моя рожден ден е на 18. Сестра ми това го спомена, когато бяхме при баба и дядо. И буквално тя го спомена това, ама не се чул с нищо, защото телефонът не е записвал звук и не знам вече какво казвам. Весел посреща на новата година ми пожелавам здраве, щастие, барекет и много здраве. И мисля, че това ще бъде... Вижте, отчет съм на 3%. И буквално викам, дай да ти гледаме видеото и той вика, няма звук. И аз викам, дай видите ли има звук. То верно няма звук. Така беше. Хора не ни вярвате, ние не се съдим. Просто наистина нямаше. Да, хора, май това ще бъдем. Това беше видеото ми за 2024 година. Тази 4-та година беше много бързо мина. Да, много мина буквално, ще наброиш от 1 до 40. Не, от 1 до 1500, така забиш броиш и така минава. Буквално правиш чилотинята, заспиваш и минава нов ден. В смисъл, така буквално... Все едно е на другия ден. Например, утре, не утре 25, не помня просто годината. 2.25-та, на другия ден е все едно 2.25-та. Буквално все едно, много бързо минава всичко и не знам вече. Всичко минава бързо. Ние ви пожелаваме весело посрещане на новата година. Надяваме се всичките да са весели, да има здраве в тяхната къща, късмет, берекет и да, хора, бъдете живи и здрави. Най-важното да сте живи и здрави, щастие, късмет, буквално това е, в смисъл. Това е най-важното, здраве, късмет, берекет, това е. Не, нужното е здравето. Надявам се да имате много здраве. Да, много здраве. И да, хора, това беше видеото за мен за 24-та година. Така че да, хора, надявам се да ви харесва видеото. Ако ви е харесва, абонирайте се на канала, дайте subscribe. И за съжаление това ще е видеото за 2024-та година. Буквално утре сме за 25-та. Как мина толкова бързо това време? Така че да, хора, че от мен бъдете живи, здрави. Пожелавам ви, за последно ще ви кажа това. Весело посрещане на новата година. Здраве, барекет, късмет. Всичко ви давам аз. Така че да, чао от мен. И това беше последното видео за 24-та. Чао, абонирайте се, subscribe, лайк бутона и чао.